Състоянието на предприятието у нас е стабилно, но със слаб растеж. Това отчете Българската стопанска камера сред опитване до 790 фирми. Повечето работодатели са готови да инвестират в обучението на персонала и да вдигнат заплатите, но изпитват затруднения при намирането на специалисти. И все пак, каква беше 2017-та за бизнеса? Въпросът е към Милена Кирова. Колкото са добре, толкова са и зле. Една трета от фирмите у нас смятат, че за изминалата година състоянието им се е подобрило. Почти толкова обаче са на противоположното мнение. Над 34% са увеличили продажбите си, а една пета са назначили персонал. Повече от половината фирми у нас дават и по-високи заплати, що се отнася до най-важния капитал – човешкия. Компаниите продължават да изпитват глад най-вече за тесни специалисти, както и за изпълнители на задачите. Как едно малко ателие в Благоевград развива своя бизнес, разказваме с Елена Чимева. Юлия Смилкова отваря малко модно ателие в Благоевград преди 5 години. В началото бизнесът вървял трудно, а дрехите шиели само тя и още една жена. От това лято обаче разкрила ново работно място, защото хората започнали все повече да си шият дрехи по поръчка или да поправят вече закупените. Пресмята, че през 2017 в сравнение с миналата година не само работата, но и печалбите са се увеличили двойно. Тази година определено доста по-успешна, може би с пускането на нови неща, които правиме, още повече популярност, която набираме. По-голямата част демонстрират от фирмите, те са и микро, малки, средни и по-големи от базовата индустрия, и нестабилни резултати, и този умерен оптимизъм продължава и за 2018. Според анализа на експертите, най-голям глад за работна ръка през изминалата година отчитат предприятията в сферата на услугите, какъвто е бизнесът на Юлия. Говориме за работна ръка, много трудно се намирам, може би защото по-голяма част от хората предпочитат да помързелуват общо взето, а качествените хора предпочитат да бягат в чужбина. Трудовите възнаграждения на работниците в това модно ателие са между 450 и 500 лева на месец. Заради по-големите печалби през изминалата година, Юлия дори обмисля увеличаване на заплатите. Ще има ли ръст на икономиката през 2018 година? Реалистите и оптимистите са поравно. Почти половината от компаниите все пак възнамеряват през 2018 година да увеличат обема на производството си, да пуснат нови продукти и да достигнат до нови пазари. Милена Кирова, бизнес годината през погледа на Българската стопанска камара.